Това са новините по света и у нас. Аз съм Даниел Чипев. Здравейте! Обвиненият за смъртта на двамата полицаи в Бургас, Омар Аднан, призна, че е виновен. Това стана по време на съдебното заседание, на което съдът гледа мярката му за неотклонение. Бургаският окръжен съд му наложи постоянна мярка за неотклонение за държане под стража. Защитата на Омар се опира на тезата, че той не е действал умишлено, защото се опитал да натисне спирачките. Данните обаче показват точно обратното. Освен това, Омар набляга на непълнолетието си, което би трябвало да му осигури по-лека присъда. Разследващите обаче се опитват да установят истинската му възраст. Българинът, който беше задържан, защото е продал бракувания автобус на каналджиите, беше освободен. Причината – няма достатъчно събрани доказателства. Така, от първоначалната информация за петима задържани, в крайна сметка с обвинения се оказват трима души – сирийски мигранти. Първият разказ на основния заподозрян днес в съдебната зала чу Давид Сукнаров. Под строга охрана 15-годишният сириец Омар, който шофирал автобуса убиец, бе конвоиран в съда. Обвиненият в причиняването на смъртта на двама бургаски полицаи заяви пред магистратите, че не го е направил умишлено. След като слязох от моста, опитах да натисна спирачката, но тя не проработи. Признавам се за виновен, но съм непълнолетен и не искам в затвора. Според прокуратурата обаче, мигрантите в автобуса, както и граничните полицаи, които са го преследвали, твърдят, че шофьорът не е опитал да спре, а дори е увеличил скоростта. Прокуратурата определи деянието като удар срещу държавността на страната ни и изрази съмнение за възрастта на сирийца Омар. Защото съгласно предоставената на съда в днешно съдебно заседание справка, която получих малко по-рано, има известно противоречие между данните, които са подадени от Държавната агенция за бежанците и една дата, която е посочена в самата характеристична справка. Посочена дата, която се различава от данните, които ние сме получили като държавно обвинение. Разследва се точната възраст на сирийца, тъй като ако е пълнолетен, може да получи доживотен затвор, а сега максималната присъда е 10 години. Тук ги регистрират с данните, които те самите заявят. Няма друг документ, от който да се установи каква е неговата възраст. Пред адвоката си Омар разкрил каква е схемата за канала на мигранти, в която се включил доброволно. Бил е в центъра в Хармали, когато сам е поискал от някакъв, който е дошъл и за който си явно всички знаят, че се занимава с подобна дейност, е поискал да бъде включен, тъй като му трябвали пари, за да помогне на близките си, които се намират в Турция. Той не е знаел каква сума ще му бъде дадена, ако успее да ги превози. Той получава от време на време инструкции за това къде трябва да отиде, включително и до мястото, където взема мигрантите. Той си ми е заявява, че е организатора и този, който движи цялата схема, се намира в Турция. А малко преди фаталната катастрофа, рано сутринта в четвъртък, преследваният автобус за малко не предизвикал друга катастрофа с линейка. Разказва ни го Христина Атанасова, която е била първият медик, отзовал се на сигнала за трагедията. Спряха колегите от Созопол, които са се прибирали от шокова зала, където са водили спешен пациент. И те казаха, че са видяли автобуса. Този автобус всъщност се засяка от тях някъде по пътя от Созопол насам. Те съвсем емоционално разказаха как е можело и те да пострадат. И въпреки всичко спряха да помогнат, като видяха, че е този автобус. Христина трудно сдържа сълзите си, докато е на мястото на инцидента, защото още в първите минути осъзнава, че е познавала полицаите. Беше много, много тежка гледка. Трудно се говори за подобна ситуация. Поетапно ги вадиха и двамата пациенти, което означава, че имахме възможност да ги, ако е имало някакъв шанс да направим каквото и да е за тях. Качихме ги в линейките и направихме кардиограма. Освободихме им дихателните пътища. Кардиограмите бяха достатъчно показателни. А разследването е установило, че трафикът на мигрантите е трябвало да стане по-рано, но първият автобус, който са се придвижвали Омар и неговите съучастници, се развалил и затова купили поспешно с този от Харманли. Следи от мигранти по маршрутите през границата се виждат ясно. Често ги срещат и местните жители. Така много лесно може да се проследят каналите. Това направиха и Тихомир Игнатов и операторът Борис Тодоров. Ето техният специален репортаж.
През последния месец броят на мигрантите, които преодоляват оградата с Турция в района на Малко Търново, рязко се покачва. Някои дори правят записи с мобилни телефони, които разпространяват в телеграм групи. Мигрантите използват стълби, след това прикритието на гъстата гора, където правят почивка. На кадрите се вижда, че групите се състоят основно от млади мъже. Село Брашлян, което е на около 5 км от границата, е едно от първите спирки по пътя към вътрешността на страната. Режат някога и самата ограда и се мушкат и те са на тълпината. Ево на ден мина един, му викам, къде бе? И той ми смаха и през центъра си минават в село и ги фашат по пътя. Един ден дойдаха тук на площада. Сирийци казаха, че 5 дена не са яли и искаха да ядат. Даже аз ми дадах хляб. Куда и правят? И съжалих ги. Пред една от къщите тази сутрин хората отново намират изоставени лични вещи. Такава ли е практиката? Правят биваци за да нощуват, продължават? Ами, преминават по някакъв начин границата, фърлят каквото имат като дрехи и багажи в тъмната част на деня, минават от тук. Тук редовно ги виждаме, срещаме веднага, ние си знаем, звъним на гранична полиция. Основният канал е под контрола на афганистанци, като в него участват сирийци и пакистанци. Според източници, близки до разследвания за трафик, афганистанците са обучени от каналджиите и познават добре местността. Обикновено групите включват не повече от 20 човека. Отпред и отзад са водачите, които ако не бъдат задържани, се връщат обратно. Други действат сами, като свалят предварително карти на мобилните си телефони. Това са основно групи от Алжир, Тунис и Марокко. Нещо, което се ориентирате, жилета, високото напрежение, защото път е изчистен. Минават по него, стигат до един такъв път, каквото и дете имат мобилни телефони. GPS работи навсякъде. Някои от мъжете носят себе си ножове. За да издържат на преходите, използват коктейл от енергийни напитки и стимулиращи медикаменти за белия дроб. Други пък минават границата под въздействието на дрога, като втриват в венците си нискокачествения наркотик Насуар, който е отпадъчен продукт от производството на хероина. Как се ориентират? Ползват ли каналджи? Къде всъщност ги чакат каналджиите? Не мога да ви кажа информация, но със сигурност не са тук, не е около селото, защото ако около селото местните са предпазливи, те са обучавани от малки да залавят диверсанти и веднага се сигнализира на гранична полиция. По-скоро каналджиите ги чакат някъде по главния път, който е международния, за Малко Търново. За курсовете до вътрешността на страната трафикантите наймат различни шофьори, като най-често това са хора притиснати от заеми и без доходи. Сумите са различни, като някои се съгласяват дори за пълен резервуар с гориво. Английска туристка пострада тежко в Пирин. Жената е паднала в един от най-трудно достъпните и скалисти участъци на планината. Затова се наложи хеликоптер от авиобазата в Крумово да я свали и тя вече е в болницата в Разлог. Сигналът за тежко пострадала туристка в Пирин планина е подаден от нейния приятел малко след 13 часа днес. 15-тина спасители от Банско, Разлог и Добринище се отправят към труднодостъпния и отдалечен скалист район под алпийския рид Стражите. На място обаче установяват, че жената е в тежко състояние, с сериозни наранявания по главата. Поискана е помощ от военновъздушните сили. На помощ се отправя военен самолет Кугър от авиобазата в Крумово. Това е страхотно, което се случи, защото наистина дава шанс на тази жена да оцелее. И ако се беше изпълнил наземно, не знам, може би и на сутринта чак щяхме да я свалиме. Заради труднодостъпния терен полетът е бил на ръба на възможностите на вертолета, обясниха от екипажа. А пострадалата е трябвало да бъде извлечена на носилката около 300 метра, за да бъде качена в него. На много труден терен беше, на височина от 2400 метра. Беше невъзможно да се зависва там на тази позиция, защото имаше турбулентен поток и вертолета не се чувстваше много адекватно и беше твърде близко до скалите, понеже наклона беше твърде голям. Пострадалата туристка е с черепно-мозъчна травма. Настанена е в болницата в Разлог. Предизборната кампания не е започнала официално, но реално тя вече е в ход. Продължаваме промяната. Започнаха днес именно предизборната си кампания знаково от капитан Андреево и така дадоха знак,
че основната тема за тях е борбата с корупцията. Лидерите на Продължаваме промяната посетиха граничния пункт, където по време на тяхното управление беше прекратена над 10-годишната дейност по фотосанитарния контрол на фирмата Евролаб. Кирил Петков отново обвини лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов, че покровителства фирмата. От Продължаваме промяната са изчислили, че над 400 000 тона плодове и зеленчуци с завишено съдържание на пестициди са навлезли в България и Евросъюза през пункта за последните 10 години. Законодателни промени трябва да прекратят практиката частни фирми да управляват национален обект като българската граница, заяви бившият премиер Кирил Петков. 100% от протокалите, които минават през граница, са завишени пестициди. Когато говорим за корупция, ние не говорим само за кражби за пари. Ние говорим за здравето. Когато успеем да направим законодателната промяна, тогава сме сигурни, че един път завинаги този тип практики ще спре. До тогава се надяваме служебното правителство също да държи фронта, защото ако Евролаб се върне, ето тези домати и чушки, които минават с пестицидите, ще влезат не само на нашата трапеза, в нашите лютеници, при нашите деца. От ГЕРБ съобщиха, че три техни публикации за злоупотреби с газ са останали обект на хакерска атака от профили, свързани с руски социални мрежи. На пресконференция днес Бойко Борисов отново насочи атаките си към управлението на Кирил Петков. Той твърди, че вносът от Русия се увеличил и това е довело до изтичане на български капитали към Москва. В условията на международни санкции към Москва за няколко месечното управление на Продължаваме промяната, Демократична България и БСП, България увеличила вноса от Русия с 160% от януари, най-вече на нефтени масла и нефтен газ, каза лидерът на ГЕРБ. Иска да изкарат Радев, че руският човек едва ли не. Какво причиниха на президента Путин, че изгониха готвачки, чистачки и подобни от руско посолство? А? Дали са му нанесли щета? И дали това той няма го преглътне много лесно на фона на милиардите, които получава през България? Върховният представител на Европейския съюз за външната политика и сигурността Жозеп Борел обяви, че е постигнат компромис между Сърбия и Косово. По думите на Борел, Сърбия се е съгласила да допуска на своя територия граждани на Косово с издадени от Прищина лични документи, а Косово да не задължава косовските сърби да имат такива, за да пътуват. Гаранции за това тази вечер е дал косовският премиер Албин Курти. По-рано днес сръбският президент Вучич съобщи, че се е съгласил сръбските гранични власти да признаят издаваните от властите в Прищина лични документи, но само заради свободата на придвижване, а не защото Белград признава независимостта на Косово като държава. Дронове и ракети за предизвикване на дъжд са последната надежда на властите в Китай за прекратяване на тежката суша. Повече от 70 дни в страната не са падали значителни валежи. Чрез издигане на снаряди във височина и чрез изстрелването на ракети с сребърен юдит, властите в страната се опитват да създадат изкуствени условия за образуване на дъждовни облаци. А какво ще е времето у нас, ще разберете само след секунди. Така ние видяхме новините до този час. Спокойна вечер!